Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем The Amazing Spider-Man и продължаваме нататък. Днес ви предстои нещо доста интересно, а именно ще се бием с ония електрическия човек. Преди да започнем да благодарим на OZONBG, че подкрепят това видео и освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове PACTATECH за 3% отстъпка и промокода PACTA за 10% отстъпка на всичко останало. Трябва да щупим всички генератори, за да му премахнем това електрическо кълбо. Добре, къде ми е най-близо да отида? Оу! Чакай бе, защо влязох при него? Нали първо трябваше да махна генераторите от ДФ... Какъв ти е проблема, брато? Има някаква опасност! Така. Той ме е видял. Това не е добре. Така. Чакай, това трябва да унищожим. Не, честно, всички си помагат по някакъв начин, само аз нямам никакви помощни средства. Освен паяжината. Така. Още едно такова. Нагоре. Изчезни бе, баха. Изчезни и казах да изчезнеш. Така, кто сме? Да махнем и този генератор. Млъкни бе. Още един поселенец там. Няма да умра. Аз не умирам, аз съм безсмъртен, съжалявам. Ей сега. Бум. Какво стана бе? Ох, та буболечка ме дразни. Стой. Ето там. Айде. Да те видим сега откъде ще черпиш сила. Стой се, искам да се регенна преди да се бия. Айде. Оф, не. Не се регенна, хубаче. It's too late. Добре. Искам да се регенна преди това, обаче. Така, пръскай, пръскай, пръскай. Готови сме. Да отидем да се бием. Ла-ла! Допреди се бих с дебел, сега трябва да се бия с човек електричество. Електро. Добре, кой си ти? Макс. О, фак. Стой тука. Айде, айде. Лягай. Сега ще разбия Макси. Не се сещам кой си, ама ще дадеш яко бой. Оу, право в това се ударих. А, тебе така трябва да те бием. Добре. О, ще избухваш. Не ми харесва как избухваш. Цели ме с тоя бластер, бе.
Чакай. Моята защита е най-важна, така че... Предпочитам първо да се хилвам, пък после да го шляпам него. Уау, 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 ще избухвам отново. Оу, мега бластерче. Уу, хвана ме тока. Рън, рън, рън. Май се наложи така да бягам, като за по-бързо. Ето така. Шамарче? Уау! На, дръж, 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 картуно. Айде! Бум! Не мога и двете да правя едновременно и да скачам и да стрелям по тия топки електричество. Уууу, ръката ми! Спри се! О, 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 в какво влязох? Край! Аз почти умрях. Стой! Трябва се регенна. Къде отиде? Леле, стой си там! О-оу! Аз не се хилнах, а той вече... Не! Стой, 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 стой! Пич, стой малко! Изчакай! Забави темпото! Няма да гърмиш! Естествено! Ела тук са! Пляс! Стабилничко те пляснах. Сега какво ще направиш? Усетих. Пак ли бе? Това спирка няма. Ева тука. Уу! Измъкнах се на косъм. Леле, ще избухвам отново. Еба си готиня пич. Угасни бе. Веднъж и завинаги. Стига си избухвал бе. Гадина. Гейте, не мога да го хвана. Айде! Последен или предпоследен? Добре, предпоследен. Този път обаче няма ти простил. Ела. О, удари ме. Жив и здрав да си. Жив и здрав, защото вече умираш. Хайде, гудбай! Пак ли ще летим? Нали знаеш, че пак ще се обърнем? Айде! А така! Бум, бич! Приключи! То ще гърми!
feel sorry for the guy. He was a victim. And if what he said about Ravencroft is true, I gotta shut that place down. Oscorp's one of their big donors. Maybe Harry can help. Mhm, Harry, той накрая като тръгне няма да забие, ще ни хареса. Hello, Harry. Yeah. Mr. Osborne, you were right. Fisk is buying up Oscorp stock for a hostile takeover. But as long as you're here, I'm confident we can stop it. Right. As long as I'm here. I have it, sir. Richard Parker's spider venom formula. But every time it's been used, there have been serious side effects. More serious than death? I'll take my chances. Now get out! Uh-oh. О-оу, казахме му този да не си експериментира с... Край. Този сега ще мутира в нещо. Доктор Кафка, is that supposed to happen? No. I'll shut it down. Браво, спря го. Така. Тук имаме бомбички, а гоблинът пристигна. Всъщност той я хвърли? What? Either you're with the guy setting bombs or you're stopping me from getting to them. Either way, we have a problem. Пика бомб. This belongs at the bottom of the river. Този бомб и долата. Опа, чакайте са. Така. Давай. Давай, хвърляй! Хвърляй! Бум! Не трябваше да гръмне под водата? Се там. Продължаваме с следващите бомби, защото времето изтича. О, не! А те ми стрелят! Уа-оу. Не, не мога да вземам бомбата са от тя. Разкарайте се! Фак! Искам да взема бомбата! Искам да взема бомбата! Как да взема, като те ми се пречкат? Пика бомб! А така. Разкарите се, разкарите се, разкарите се. Бързо, бързо. Малко ми се пречка, ама няма как иначе. Готови сме. Ето е втората бомба. Уууу! Нищо, че оставаше доста време, то реши да се избукне във въздуха. О, страхотно, сега даже са 4-ма. Тия не знам дали виждат бомбата, ама... Така, един го приключихме. Еба си пичовете. Така. А, какво стана, бе? Аха, така няма да стане. Трябва бързо, бързо, бързо. Бързо. Хайде, искам тейкдаун. Тейкдаун, тейкдаун. Ето така. Айде и тебе! Ох, добре, че са бавно развиващи тия пичове.
Така, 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 бързо са. Бързо взимаме бомбата, че нямаме време. Къде е? Добре, ще успеем. Давай, давай, моето момче, давай. Давай. Добре, че са идиоти. Така, тук сме. Ей, не, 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 хвърляй, давай. Уху! Бум! Така. Стигаме до Оскорп и тук нашият приятел Хари е мутирал изрод. Оу. Абе, пич! Ти пичове са се побъркали. Ела тука долу, бе, мишка! Ела и не бягай! Ела тука, ела, ела! И как бяга, мишка такава, слез долу! Така, един по-малко. Така, този пич го приключихме. Какво става? Ох. Аз чуя защо не мърда. Той си вика ушивания. Чакайте това да си взема. Там пък какво горе има? О, горе! Елай ти, приятелче. Гоблини проклети. Изчезнете от тук. Така. Втигай. Давай. Махнете се от тук. Оф, така. Един пич е спасен. Там горе. Чакай, женице. Женице. Така, ева така. Хайде! И още един трябва да има някъде. Ето там. Така. Спокойно, айде де! Тук съм! Ела! Пум! Готови сме! Живи и здрави сте! Уля-ля! Кой пристига пак сега? О, главното гоблинче! Хари! Идиот! Research. No. From now on, I take what I want, no matter who I have to kill. Тотална откачалка. Пичове, аз обаче ще приключвам до тук. Надявам се този епизод да ви хареса. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!